Има така в цяла България, искаме да отбележим 80 години от написването на Дунавското хроно Дико Илиев и да уважим така неговите произведения, неговото изкуство и въпреки студеното време се опитаме да създадем така настроение и да посвирим малко за гражданите на град Добрич. А какво ще включите днес в репертуара на вашия своеобразен концерт? И предимно хорана Дико Илиев, нали, в негова чест са тия този концерт и неговите хора. Той има достатъчно. Често ли включвате в репертуара си произведения на Дико Илиев? Ами много често извън България винаги включваме негови произведения, тъй като той е така на България, може би най-големия композитор, но